В Холандия, докато живях там, много ми бъркаше в здравето това, че имат само кашкавал и му казват сирене. И аз започнах да мисля за малко самолетче, което просто носи една бучка сирене на няколко километра. В крайна сметка видяхме, че има голяма нужда да се направи нещо като летяща баничарка. В момента въздушният превоз е 5 до 7 пъти по-скъп от наземния транспорт. Ако ние създадем самолет, който може да намали тази разлика, това ще открие необятни пазари. Черният лебед е безпилотен самолет, който може да носи 350 кг товар на 2500 км разстояние. Решихме да не се бръснем, докато не построим прототипа пълен размер, защото ние всъщност мразим да имаме бради. Ние не идваме от заможно семейство и сме били винаги страшно сплотени. Започнахме преди 5 години, само аз и брат ми. Докато другите правиха малки дрончета, ние решихме да направим голям. И да, беше много емоционален момент. Изведнъж се усетихме само аз и той срещу света. Първото ни хале беше във военна рампа. Машините, бюрата, вентилацията, всичко си го направихме сами. Наложи се дори да си направим наш суперкомпютър. Построихме екип. Над половината от екипа ни е от българи, които са учили или работили в чужбина. Налагал се често да спим тук. Има дори някаква снимка, където аз съм заспал с кучетата. Просто съм легнал върху едното и като възглавница го използвам, а другото се гушна в мене. Един от най-тежките периоди беше лятото на 2016 година. Имаше останали пари, колкото да имаме ток в халето. Събрахме всички и им казахме, че ще трябва да се разделим. Никой не се отказа. Всички продължиха да си идват в 9 сутринта. Останаха с нас и това беше много впечатляващо. Първият полет се случи в края на септември 2017 година. Целият екип бяхме на летището в продължение на няколко дни. Самолетът излетя и всички бяхме с затаен дъх. Просто исках да видя края, исках да видя как приключва. Виждах го как лети и зарадвах се от това, че е стабилен. Едно нещо да го видиш на хартия, съвсем различно да го видиш как се случва пред тебе. В момента, в който той просто успешно кацна, аз тогава просто пуснах фотоапарата. Косо буквално вдигна ръце и каза: "Е!" Ще се радвам, ако ние сме допринесли след години децата, като ги питат по телевизията какво искате да правите. Те да кажат: "Искам да остана в България и да работя по важни, значими проблеми." Започнахме от етап, на който бяхме двама братя с идея. Стигнахме до това цялата индустрия да ни възприема абсолютно сериозно. Надяваме се да променим света за по-добро. Но аз държа да се обръснем.